както се казва, хубаво е годината да започва напълно. Затова сме подготвили на всички някои тъй наречени рутинни подаръци, календар, бележник, химикал, да можете да записвате новините от Великотърновския университет. И миналата юбилейна година давахме различни издания. Последното, вие го знаете, но го нямате, започнете професори и носителите на Евтимиевата награда. За всеки един ще има. И един диск, който е с фотографии от тържествата 10-13 май миналата година, когато чествахме 50 годишнината. Таня. Разполагайте се. Внимателно, че официалните СРС-та работят. Както всяка година в началото правим тази пресконференция, за да изложа пред вас какво планираме да се случва в нашия университет през 2014 година. Най-напред предстои да приемем бюджета на университета, въпреки че още нямаме официализирано всичко това, което е необходимо, но по проект ще ви кажа няколко неща. Държавната субсидия, която очакваме, се предполага, че буде в размер на 10 милиона 583 хиляди 100 лева, което е с 27 811 лева повече от миналата година. Тази държавна субсидия е по 4 пера. Първата е субсидията за издръжка на обучението. Това са 8 милиона 627 хиляди 280 лева. Добре е да запомним това, защото след малко ще направя един паралел. Тази субсидия за издръжка на обучението е с 158 136 лева по-малко, отколкото миналата година. Субсидията за издръжката на обучението, от нея се изплащат работните заплати, хонорари, материално текущи такива, консумативи, отопление, осветление, командировки и т.н. Субсидията за присъщата на университета научна или художествено-творческа дейност и за издаване на учебници е планирано да е в размер на 239 168 лева, което е с 7289 лева по-малко от миналата година. Субсидията за социално-битови разходи на студентите и докторантите, т.е. субсидията за студентите, за стипендиите им, е в размер на 1 милион 630 535 лева. Тук увеличението е с 193 218 лева. Това се дължи на факта, че се увеличават докторантите, които имат
твърда стипендия, целогодишна. И капиталовите разходи са в размер на 86 117 лева. С 18 лева, цели 18 лева повече от миналата година. Тези, които са си правили скоро баните, туалетните в апартаментите, могат да преценят с 86 117 лева какви ремонти могат да се направят. Освен субсидията държавната, бюджета на университета се формира и от собствени приходи. Проектирано за тази година, а дали ще можем да ги изпълним е друг въпрос. Собствените приходи са в размер на 9 милиона 349 хиляди лева. Тоест, както казах, трансфера от Министерството на образованието е 10 милиона 583 хиляди, собствените 9 милиона 349 хиляди. Сега обаче много интересно е разходите. Защото, както се казва, не са ми големи разходите, ами са ми малки приходите. Заплати и възнаграждения на персонала нает по трудови правоотношения е малко повече от 10 милиона и 600 хиляди лева. Други възнаграждения плащания, това са хонорари и т.н. 2 милиона 418-19 хиляди лева близо. Осигурителните вноски са близо 2 милиона. Общо за труд са 17 милиона 19 хиляди и 63 лева. Тоест, за заплати и хонорари в университета за тази година ще отидат 17, малко повече от 17 милиона, а държавната субсидия е 10 милиона и половина. Оттам нататък всеки, който е ходил до 4-ти клас в училище, ще може да направи някакви сметки. Това е най-накратко за бюджетната рамка. Предстои, както всяка година, кандидат-студентската кампания. Имаме 5 нови специалности. Някои по-нови, други не чак толкова нови. Една от тях е приложна лингвистика, която по същество не е нова специалност, но специално китайски език като първи и втори чужд език за първи път. Това нещо се прави. Начална училищна педагогика и английски език в образователно-квалификационна степен професионален бакалавър в педагогическия колеж в Плевен. В изящните изкуства имаме 2 нови специалности – реставрация и консервация и рисуване и интермедия. И нова специалност – русистика. Имаме 4 специалности, които ще бъдат пуснати с нова форма на обучение, задочно обучение. Това са счетоводство и контрол, публична администрация, туризъм и предприемачество в социалната сфера. До сега са имали само редовно обучение. Доста по-подробно за предстоящата кандидат-студентска кампания ще се говори на Деня на отворените врати, който е на 15 март, събота, от 11 часа в аулата на университета. 15 март, събота, в аулата на университета. Кандидат-студентските изпити от първата изпитна сесия са на 12 и 13 април и на
24 на 25 април, т.е. съботата и неделята преди и след Велик ден. Като заявленията за участване на кандидат студентски изпити от първата изпитна сесия ще се подават от 4 март до 1 април тази година. За сега нашите разчети са да не променяме таксите за обучение. Освен ако не направят някоя промяна в наредбите. По принцип, Академическия съвет предлага, Министерски съвет утвърждава таксите. Ако условията за формиране на таксите студентски за обучение останат същите, както преди, и ние няма да променяме таксите. Предстоят и някои такива текущи дейности сега на Академическия съвет, който ще бъде на 27 този месец. Ще приемем плана за научно-изследователската и художествено-творческа дейност. Там ще се види от факултетите какво има заявено за публикуване като научни конференции, художествено-творчески изяви и така нататък. Общото събрание и отчета на ректора, който по закон трябва всяка година да се прави, се предвижда да се състои на 19 май тази година, понеделник. Продължават някои неща, които сме започнали и преди. Това са дейностите, свързани с строителството. Правим усилия да получим финансиране за 5-ти корпус, за да можем да го приключим, ако успеем. Унеси предето бяха обещани 6 милиона, не са дадени, да не си мислите, че са ги дали. Има някои неща, които ще се извършат около корпус номер 4, паркинг, ограда, подмяната на топлопровода към ректората. Съгласно някои наредби трябва да се продължат мероприятията по пожароизвестяването, които са задължителни. Ще продължи втория етап в факултета по изобразително изкуство по енергийна ефективност. Това включва подмяна на отоплителната и ел-инсталациите. Сега бяха подменени дограми и други неща, които повишават енергийната ефективност и някои текущи ремонти. През тази година предстои работа и по различни проекти, по-основните от които, извън тези по европейските програми, това са проекта за развитие на академичния състав на университета чрез повишаване мотивацията на младите хора за научна работа. Общата цел на проекта е да се постигне повишаване на интереса и мотивацията на младите хора към реализация в научната сфера. Към края на месец февруари тази година той трябва да приключи този проект. Доста докторанти и млади учени бяха обучени по него. Той беше по оперативна програма развитие на човешките ресурси. В момента върви и другия проект развитие на електронни форми на дистанционно обучение в университета. Общата цел на проекта е насочена към развитие на електронните форми на дистанционно обучение в университета.
Той трябва да приключи към края на месец октомври тази година. Също по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Другия проект за усъвършенстване на системите за управление на университета. Общата цел е да се подобри качеството на образователните услуги, представени от университета, посредством усъвършенстване на тези системи за подобряване, за управление и подобряване на присъщите дейности. Той също трябва да приключи към края на месец октомври тази година. Освен тези проекти, които са само на университета, университетът е партньор в още 3 проекта по оперативна програма развитие на човешките ресурси, които са в процес на финансиране, но там сме партньори. Също така продължават дейностите, свързани и с Института Конфуций. След първото финансиране, което бяхме получили от $150 000 за откриването на института и там над $30 000 за литература, в края на предходната година се получи следващото финансиране в размер на $107 000, които също са за различни дейности по проекти на този институт. Освен това, през тази година трябва да засилим малко повече дейността във връзка с това какво ще се прави с хуманитарна гимназия, тъй като университета пое един определен ангажимент и в най-скоро време отново ще се съберем на една среща с господин кмета, с госпожа Личева, специалисти от общината и от университета, защото ако не се намеси активно университета, нещата няма да се случат и тази година. Идеята е, доколкото е възможно, да се направи така, че хуманитарна гимназия да стане едно по-значимо учебно заведение, не само в рамките на града, да предлага атрактивни специалности и методическото му ръководство да бъде от университета, за да може да се ползва и като базово, и като подготовка за бъдещи кандидат студенти и по този начин да го направим по-привлекателно. В града битуват различни мнения, че понеже е имало училища, където да речем имало паралелки с засилено изучаване на изобразително изкуство, там не трябвало да има изобразително изкуство. На друго място пък, понеже имало езикова гимназия, не трябвало да има езикови паралелки. В крайна сметка пазара на предлагане на образователни услуги е този, който решава къде какво има. Сега, ние не можем да кажем, понеже имаме Великотърновски университет и имаме Стопански факултет, затова не трябва да има, примерно, някакъв друг университет, който в същата посока да обучава в града. И качеството на обучение и на услугите ще направи така, че хората да се ориентират към там, където те са по-добри. Предстои в моята концепция, за когато кандидатствах за ректор втори мандат, бях записал, че се предвижда да се създаде Център за развитие на Великотърновския университет, който да прави проучвания, да предлага концепции, идеи и програми за развитието на университета. Тази идея тогава не ми хрумна случайно, а беше плод на моята дейност като ректор и това, че видях в хода на текущата дейност на университета много трудно
ректора, ректорското ръководство, академическия съвет, деканските ръководства могат да свършват текущата дейност и да замислят и да реализират различни стратегии за развитие на университета. Ето защо смятам, че в тази година да създадем такъв център, който да се занимава точно с това, да мисли откъде да привлича финансиране не само по различни проекти, да предлага на ректора и на академическия съвет стратегии за развитие на университета, както в посока на нови специалности атрактивни, както в посока на развитие на научната и художествено-творческа дейност, в посока на развитие на инфраструктура и така нататък. Това ще бъде като един помощен орган към ректора и към академическия съвет. Предполагам, че тази година, след решение на Министерския съвет, което не беше изцяло да даде решение на проблема, става дума за общежитията. Говореше се, че в определени университети те ще отидат към университетите, защото до сега се менеджираха от студентски общежития и столове. Наистина има такова решение, обаче то не е изцяло работещо, защото трябва да се помисли какво става с бюджета на това предприятие, как се финансират общежитията. Има много неща, които трябва да се доизчистят, но аз мисля, че до края на по-точно до началото на учебната следващата година, може би наистина университета ще може да разполага с своите общежития, защото иначе бяхме влезли в една парадоксална ситуация. Студентите, които са на университета, се оплакват от някои неща в общежитията и в крайна сметка ние нищо не можем да направим. И тази година ще се проведе международния летен семинар по българистика от 21 юли до 10 август. Една група, наречена Приятели на Великотърновския университет, изявиха желание да честват 25 години от първия си студентски празник, т.е. завършили са преди 25 години. И ще проведем с тях среща, да видим как можем да помогнем да реализират своята идея. И накрая няколкото официални празници на университета. Ще ви кажа, уточнени са датите, кога ще бъдат. Естествено, когато те наближават, ние пак ще ги оповестяваме публично. 11 май, патронния празник на университета, е ден на светите равноапостоли, братята Кирил и Методий. Се пада тази година в неделя и с благословията на Негово високо преосвещенство Великотърновския митрополит Григорий ще направим службата на 12 май. Това е понеделник от 11 часа пред паметника на светите равноапостоли. На 1 октомври точно, не е понеделник, от 11 часа ще бъде тържественото откриване на новата следващата академична година 2014-2015. Пак пред паметника. 1 ноември, Деня на народните будители, ще бъде честван с тържествено събрание на 31 октомври от 11 часа в аулата. И студентският празник 8 декември, който се пада в понеделник,
ще бъде направено тържествено събрание на 5 декември от 11 часа. Това са петък. Това е накратко. Освен това, естествено ще продължат лекциите в университета на водещи учени, държавници, политици, успели българи и през тази година.